Ако се чудите защо съм необичайно шарен днес, това е за да бъда в тон с ето тази супер яка машина. Това е колата, която всеки един от вас може да спечели на BMW събора, който предстои на писта А1 Моторпарк. За да разберете повече детайли за колата, за събитието и как да спечелите, останете с нас в следващите минути. Здравейте! Аз съм Борислав. Добре дошли в днешния епизод на 4 гуми. Днес няма да е типичният епизод, поради две причини. Ще разглеждаме една конкретна кола, а не определен модел. И освен това ще разглеждаме кола, която можете да спечелите на предстоящия BMW събор, фестивал, гядеринг, както искате му викайте, но ще е кога? Ела оператора да видим. Той ще е на 20 и 21 юни на писта А1. Но да си поговорим малко за колата. Каква е колата? Познавачите може би вече са видели, другите може би трябва да им кажа. Колата е именно BMW 6-та серия Grand Coupe, едно от най-красивите BMW-та в модерната история на BMW, поне по лично мое мнение. И то не с кой мотор, не с кой да е мотор, ами с 640 бензин. Супер яката кола, много ми хареса, много неща са направени по нея, за които ще ви разкажа, но първо ще ви разхода около нея, за да се насладите. След като видяхме бруталната визия на автомобила с готиното фолио, което е налепено, както може да видите, ще споменаваме спонсори в това видео, разрешено ни е от PPT Design. Нека да си поговорим малко повече и що е този автомобил. Значи това е BMW F06, 6-та серия, Grand Coupe, 2015 година, 640 бензин, X-Drive, N55, над 300 коня и колата, ще си поговорим след малко в още по-големи детайли, но колата е препипана от до, защото като всяка втора ръка кола, която иде в България, още с пристигането си всичко се е струшило. Ето ни под капака на колата, където ще си поговорим какво е правено по колата, тези коли с какви типични проблеми ги има и какви двигатели ги има по принцип, просто ще го вметна, понеже все пак правим ревю. Така, 6-та серия не се предлага с голяма разновидност от мотори. Имаш 640 дизел, 640 бензин, имаш и 650, което е V8-мака. Но днес ще се фокусираме върху тази джаджа тука на 55. Някои хора казват, че на 55 е един от най-трошливите 6-цилиндрови двигатели, произвеждани от BMW. Други казват, че е супер надежден. Аз ще ви кажа следното. Този двигател му е направено голямото обслужване, което е на стойност, ако го правите в някой сервис, около 7 до 8 хиляди евро, ако се прави като хората и с оригинални части, което ще рече, че са сменени основни лагери, биелни лагери, вериги, банани, масла, както му видите, маркучите, който е имал някой изпечен, колата от Америка, между другото. Ако има някой изпечен маркуч, всичко е подменено в сервиза на Hymos Racing, където знаем, че държат на прецизността и на качествената работа, особено щом идва, става дума за BMW-та. Така, колата е замерена да не е крив коляновия вал, това е едно от нещата, които е проблем с този двигател. Дюзите са проверени, друг проблем при този двигател, но да знаете, дюзите на N55 са ефтини, на N54 са много скъпи, лошо. Та N55, да, малко трошлив мотор е, не е като M50, да кажем, нали, на BMW старите шестаци от 90-те, но двигателът е абсолютно адекватен, ако го третирате и обслужвате с уважение и на посочените от производителя километри се обслужва. Не трябва да го карате по 20 км с едно масло, не трябва да го оставате винаги да е на лампа, защото в дюзичките цът малко въздух и всичко отива по дяволите. Други неща, които има по тези мотори като проблеми, текат гарнитури на клапани, разни маслени течове, водната помпа електрическа и с нея обикновено има проблеми, но тук всичко е отстранено от хаймосчетата. Така че взимате кола, която даже и
като приемем, че е подарък и ви подаряват нещо, дето е нов внос на транзитки, дето се вика, са ви спестили още ни 8000 евро, освен покупната стойност на автомобила, което е яко. Друго нещо, което е правено по колата е обслужена е скоростната кутия. Тук има една от разновидностите на 8HP кутията, така че и това е правено по автомобила. Демек, сядат и караш, както викат горубланджиите. Също така има ревизирани доста части по ходовата част. Между другото, има с адаптивни амортизьори, тази, която може да се купи с електронни адаптивни амортизьори, с обикновени. Тази е с обикновените, които са 2 пъти по-евтини от електронните, а не возят 2 пъти по-зле. Така че това е нещо хубаво. Като купувате такава кола, все пак ще се опитам да ви бъда полезен, понеже сигурно доста хора ще видят видеото, но само един ще я спечели. Да ви кажа, по моторчето ви казах, по принцип аз бих търсил точно този мотор. Не дизелчето, не велосмачето. Този поне вече има изписани няколко библии как да се сервизира. Внимайте за окачването, колата е тежичка. Внимайте за спирачките, също криват ги и така. И внимавайте най-вече с екстрите, защото тези коли идват с милиони 300 хиляди екстри и ако нещо не работи, гранде проблемо. Да се пренесем в интериора. Бах, че аз не може да спечеля толкова. Може, участвай. Как? Ми ще участваме в томболата. Така, оператора, нали го чухте? Баси, не може ли аз да спечеля такова? Колата е мега яка, особено като влезеш отвътре, значи двутонния интериор е супер як. По принцип аз съм си прасенце, на мене светли седалки не ми давай, но за всички останали нормални хора. И ще трябва да ни извините, че сме на запален автомобил, хора, обаче е 40 градуса. Да започнем ревюто на интериора. Интериора е брутален. Още когато излязоха тия коли, те между другото се произвеждат от 2011 до 2018, тази 2015, както ви казах, сами едни от любимите. Така, според рамата е при фейслифт, преди някой да ме попита, но е със след фаровете. Така, почваме от централната конзола. Добре, скърца малко, ама не е чак толкова дразнещо. Блап, отваря се и е огромна. Тук имате място за телефон. От тук може да си отворите багажника, да го отключите и да заключите. Огромна централна конзола. Между другото, освен това имате USB и AUX входчета. Само най-доброто за най-добрите. Стигаме до тук. Хоп, какво е това тук, бе? Пепелниче. Обаче тази е поръчана без Smokers Package, така че тук може да си сложите, примерно, ключето, може да сложите дъвчици, може да сложите нещо друго, но не и пепелник. Стигаме до Engine Compartment Hot. Да, ето колата ни предупреждава, че при двигател е било топличко, да внимаваме да не се опарим. В общи линии, стандартната мултимедика от тези години, 8HP кутията, имате Hill Ascent контрол, между другото, което е много интересно. Тук може да си пуснете камерките, ето, пред, отзад, отстрани, насякъде. Мега газария. 2015 година, 360 градуса, Това къде го има? Освен това, може да си промените настройките, дали да я карате спортно, спорт плюс, комфорт плюс, но знам, че който я спечели, първите 2 седмици ще кара само на спорт плюс, нали така? Я да чуем как е. Така. Traction контролчето, управлението на климатроника, седалките имат и подгрев, и обдухване. От всичкото най-доброто, както казах, отгоре ви е радиото, да кажем, от ключ за ключ, аварийни, мултимедиката. Волана, това ми е любимия дизайн за волан на BMW. Просто е страхотен. Перцата са тук, всичко е супер интуитивно, може да си настроиш, да си увеличаваш, да си намаляваш, просто супер яко. Къп холдърчетата пропуснах. Къп холдърчетата, ето още една супер яка екстра по колата. Цак, между другото това карбонче тук, супер. Къп холдърчето, жестоко, може да сложиш шишенце половин литър. Във вратите, разбира се, не може да сложиш 6 литър и половина, така че аз няма да участвам за тази кола. Както знаете, хидратацията за мен е важна. И искам да ви покажа, това е един от първите дигитални километражи на BMW Traction, ще го върна, извинявам се. Оп. Това е един от първите дигитални километражи на BMW, абсолютно адекватно, все още се държи и се вижда. Ето тук сменяме борд компютърчето и различните дисплейчета. Контролите на фаровете. Какво имаме тук? Lane Assist. Така, машалата. Това е кола. Харман карданчето, музиката е стабилна. И сега нещото, което искам да ви покажа и ми е любимо. Между другото, сега ще развали абсолютно всякакво качество на картината, но искам да сте търпеливи. Правим ето така. Хоп! Я гледай какво става. Стъкления таван, батко. За съжаление не се отваря, но само се повдига. Ама пак е газарийка, нали?
Така и като го съчетаем с готиния алкантарен таван, сме в играта. Обаче, айде стига сме гледали тавани, ами да ходим и на задната седалка, където е доста по-луксозно от обичайните автомобили, които аз снимам. Между другото, колата ще е с тези номерца на събора, гифт. Какво ли значи, само ако знаех. Но да поговорим за положението тук. Я гледай са тук. Дигитално мога да си управлявам градусите. Подгряват ми се седалките, мога да си увеличавам. Ето сега примерно решавам, че ми е топло и колата засилва духалките. Мега яко. Та, ако искаш да качиш вътре примерно 4 девойки, ще се озориш. Ната ще трябва така тук да е разкрачена, но както и да е. Къп холдърче, абсолютно работещо. Тук може да видите, цвета на салона е топ. Тук може да си държите бележника, защото с такава кола обикновено сте отличници. Имате тук готини закачалчици. Всичко е измислено функционално. Абсолютно супер удобна кола. Отново литър и половина водичко навлиза и както виждате за моя незавиден ръст, въпреки че в случая е завиден, защото се събирам, но да знаете, че тук трябва да возите само дребни хорица, ако я спечелите. Иначе и отзад, както може видите, колата е супер яка. Добре, да видим и колко е практичен багажника. Ето ни и в багажника на автомобила. Веднага може да се разбере, че е купе с присъдени 2 врати, а не 4 врата кола, която са направили на купе. Багажника малко може би е неудобен, ако ще товарите нещо голямо в него, но всъщност, въпреки че не падат седалките, е сравнително стабилен. Оп! Значи, дълъг е 110 см и е тесен или широк 84. На височина обаче леко разочароващо. 50 см. И все пак, какво трябва да има всяко истинско BMW в багажника? Една каска. Защото тази количка може да изкара спокойно на писта. Няма да е най-бързата, обаче върви и ще прави кефа. Ручи и така нататък. Така, нямате резервна гума, да знаете, ако някой я спечели. Ела тук да снимаш операторе. Нямате резервна гума, тук имате акумулатори, разни други работи, тук трябва да седи компресорчето. Ама чай сега, седалките падат ли и не падат ли? Сега, аптечката ви е тук, вижте колко газарско е тук, хоп, и се маха и е покрита, а не е някакво бедняшко такова. Я им това тук, хоп, какво е това? Тук по принцип, ако падат седалките, от тук падат, тези не падат. Обаче пък има скисак. Та багажника, бих казал, не е лош. Мога да пътувате с женичката и детето, защото нали, тази кола е вече като имаш и детенце, да имаш 4 врати, защото ти трябва. И сега най-важният въпрос, особено човек с тениска на BMW Cup, големия шофьор, как е на каране? Да ходим да разберем. Да ходим малко да се повъзим в тази количка, където всичко е чисто ново и обслужено. Тази кола навсякъде ти правят път. Едно, защото е като коледна елха, което на мен лично ми харесва, и две, защото все пак е баварка. Нали така? Така шестака се чува как ручи и бих ви казал, че върви доста мъжки. Времето от 0 до 100, което измерихме малко по-рано, няма да го показваме как сме го измерили, но ще ви го кача тук някъде на екранчето. Така, воскаме си се. Колата се усеща супер. Я да видим на какво сме. Я да минем сега на Комфорт Плюс. Така. Майко, че стана мързелива историята. Страхотно. Стана мързелива история. Колата е доста удобна, хора, за паркиране с тия камерки, въпреки че е вече на над 10 години. Доста лесно се кара, доста маневрен. Сега, ако искате сър, защото той се оби да я хвали, тия колко пари му дадоха от клуба, николко пари не ми дадоха, за съжаление. Убих се да я хваля, но истината е така, колата, това ми е една от колите мечта, даже аз ще участвам да я спечеля, нищо, че няма къде да си държа водичките. Колата е супер яка, но един от недостатъците на Гранд Купето като цяло и на шестицата, нисичка е. Нали, обаче вие сега, ако си купувате такава кола, не искате ниска кола, нали така, не искате нали, да се лепка по завоите, да влиза, да се лепка по завоите, да се натиска хубаво по асфалта, нали, не да се клатушката, значи мога да ви кажа, че в момента на Комфорт Плюс си се клатушка, обаче ако сега бързо смениме на Спорт Плюс, колата веднага се изнервя и започна да иска газ. Както ви споменах, много неща са правени по колата и в момента минавам през разни дупчици и от никъде нищо не тропа и не хлопа.
Като разход, най-тъжната част. Като разход, да знаете, ще ви харчи в града между, според това какви маршрути взимате, ще ви харчи в града между 12 и 15 бензин. Ако ви е много тежък кръка, ще се дига и нагоре. Но добрата новина е, че извън градско, ако карате с ограничението, момчета и момичета, карайте с ограниченията, ще ви дава около 10. И като говорих за разход на гориво, много удобен момент да ми светне лампата за бензина, но като спонсор на BMW фестивала и BMW Клуб България като цяло, съм почти сигурен, че от един от спонсорите Shell ще се погрижат тази лампа на фестивала да не свети. А пък вие, като заговорихме за спонсори, ще редно да ги спомена, Unicredit също са спонсори на нещата, така че ако не спечелите колата, Unicredit дават страхотни условия да си стеглиш едно кредитче, едно лизингче и да си купиш един такъв автомобил. Все пак, ако много ви хареса, малекъв звяр, тя на спорта, чакай да пуснем на комфорт, тук ще свърши бензина. Даже на комфорт плюс я пускам. Така да ми е меко, да си тежкарея вътре. Колата е удобна както за градско шофиране, така и за извънградско, като бих наблегнал повече на извънградското. Там, според мен, е силата и доста е тихичка. Нещо, с което трябва да внимавате, между другото, при тия коли, е, че сега не е грешка на езика, това е нещо, което BMW са признали като дефект. Прегряват моторчетата на механизмите на прозорците поради някаква причина и се трошат. Обаче тук нищо не е прегряло, всичко сваля. Опа! Но това ако купувате така, го гледайте. Освен това, може да я карате всички сезони, защото колата, както вече ви споменах, е X-Drive. X-Drive, кой каквото ще да казва, сега ще почна от колатрото! Да го духа колатрото. X-Drive, супер! Върви си зимата, няма проблеми. Сега, ако решите да ходите през най-големите преспи, ще имате проблеми, но с коя кола няма да имате. Между другото, това ревюнце ви изкефи, може да разгледате и останалите неща в нашия канал, които ще споделя тук напред-назад, отгоре-отдолу. Има готини неща, които мога да видите. Та така, скъпи хора, какво повече да ви кажа за колата? Колата е ремонтирана, нагласена, отвънка, отвътре, изчистена, лъскава, мега яка за каране, мега красива. Това смея да твърда, че е най-якия подарък, който BMW Клуб България някога са правили на BMW събора. И сега аз хубаво казах, ама добре, са този подарък, какво? Това кола за 2000 ли е, за 3000 лева ли е? Колко струва тази кола? Значи BMW Клуб България са толкова готини, че ви подаряват кола, която най-ефтино може да намерите за около 15 евро. Те върват между 15 и 25, сега вие си преценете. А тази, всичкото отгоре са ви спестили обслужването, което ще рече, че 15 плюс 8, колкото ви споменах за основното обслужване, плюс ала-бала и какво стана? 30 000 лева, вече няма лева, айде да кажем 17 000 евро и 8 000 евро, какво става? 25-50 хиляди награда, 25 000 евро, какво ще кажете? Пичовете са яки. А как може да спечелите е въпроса? Значи, може да спечелите много просто. Купувате си билети онлайн, продават се само онлайн, се записвате в томболата. И на фестивала, както знаете от предишните години, ако сте идвали, или ако не знаете и ще идвате за първа година, на сцената се тегли рандом човек и печели автомобила. Добре, разгледахме отвътре, разгледахме отвънка, покарахме я, обясних ви условията. Обаче каква е присъдата за колата, след като я видях и на живо? Колата е супер и си личи, че хората, които ще я подарят на някой, всъщност действително искат да го зарадват и това не е някакъв ефтин маркетинг трик. Колата е направена като хората, за да може някой да й се наслаждава дълго време. Хората, които са направили това възможно и трябва да запомните са следните. BMW Клуб България, Hymos Racing, Shell, Unicredit, PPT Design, центрове за гуми, Диана. Така че, ако се чудите, да знаете, тия хора подкрепят BMW-стите в България. Лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте, обичайте се, елате на събора, спечелете колата, дано аз я спечела, не вие и ще се видим другата седмица. С тия толкова.